Слава на Бога! Аз ще започна с молитва. Надявам се смирение и искрено. Боже, наистина, моля те, нищо, което аз кажа сега, да не е от мене. Ако го видя с очите си или дойде на ума ми, нека Святият Дух да го пререже на момента, да ме изобличи. Ако ще и даже да стане поучение за хората за това изобличение. Оставям всичко в ръцете ти, Боже. Аз съм положил много малко усилия спрямо Твоите за тая проповед. И ако ти ни кажеш на хората, че Святия си Дух, тя е просто едно изложение. Благослови, Татко. Амин. Днешната тема е направи първата крачка. До толкова не бях сигурен в нея, че не съм помолил за визия и хората не знаеха до този момент за какво става въпрос, а аз до няколко момента по-рано. Онзи ден, например. Когато Трайчо ме помоли да проповядвам, аз веднага приех с радост и първата крачка, която направих да приема, не беше съображена с жена ми, което е първата грешка, която направих с тази проповед. Но слава Богу, тя е доста вярна и гледа децата цяла сутрин, когато я довършвах. Но така и не съм я довършил, ще видите, може би ще довършим заедно накрая. Тук сме се събрали, чета Трайчо, написал съм си го по-голямата част. Това ме забавя, като го пиша, но защото бавно пише децата днеска, на телефона по-бързо ще го напишат от мен, на компютъра. Събрали сме се тук хора, които вярват в Исус Христос. Амин. Амин. Някои обаче се доверяват на Исус Христос в различна степен. Аз не съм най-големия пример. Само ние се знаем. Но който си чете Библията, що годи редовно, не може да не забележи повтарящата се тема за Божието снабдяване и грижа за нас. Ние сме Божии деца и Бог се грижи за нас и даже пеем песнички. Бог се грижи. Да. Това е вярно. Често изповядваме стихове като аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Често коментираме помежду си, че трябва да предадем всичко на Него. И такива песнички пеем. Той да поеме волана на нашия живот беше модерно, не знам, днешно време. С тия самокаращи се коли, може би даже още по-модерно става да пуснеш волана и да го оставиш на Христос. Но тези изповеди са нож с две остриета. За хората, които са склонни да контролират живота си, да са перфекционисти, да се обвиняват непрекъснато, този стих е по-скоро смирение и концентрация върху Исус. Не аз, а Той да поеме контрола. Но за хора, които са склонни към апатия, летаргия, асоциалност, безделие или дори чист мързъл, този стих може да бъде повод да си кажат: предал съм всичко на Господа, от Него е моето избавление, аз само ще седя и ще чакам и ще получавам. Да, по благодат да са нещата. Истината е, че всеки от нас има частичка и от двете крайности. В някои сфери сме контролиращи, изпълнителни, имаме самочувствие, че можем всичко и сме най-добрите и има нужда да се смиряваме. В други сфери обаче сме си мързели и използваме тия стихове, да кажем: аз какво мога да направя? Бог е поел нещата. Ако нещо не се свърши, Той не го е свършил. Днешната тема е свързана с този проблем, втория тип. За хора, които имат склонност към
т.е. за нас, които имаме склонност за бездействие и страхове, подкрепени с фалшиво покорство и предаване на Бога. Той ни обещал, че каквото и да поискаме в Негово име, ще го имаме. Ако искате нещо в Мое име, аз ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Ако ме помолите за нещо в Мое име, аз ще го направя. Сега няма да изпадаме в детайли какво означава в Мое име, но накратко се означава по Неговата воля, в духа на всичко, което Той е говорил, не каквото ние си искаме. Но в този стих и два пъти се казва, аз ще го направя. Излиза, че Бог поема контрола на нещата, снабдява свръхестествено нашата нужда и Той ще го направи. Ние няма нужда нищо да правим. Но в Неговите думи, ще ги прочита пак, каквото и да поискате в Мое име, аз ще го направя, за да се прослави Отец и Сина. Ако ме помолите за нещо в Мое име, аз ще го направя. В тези думи има и други глаголи. И това е, ако ме помолите, ако поискате. Тоест в Неговите думи се съдържа нашата първа крачка за молитва и искане от Него. Да направиш първата стъпка на молитва означава, че разбираш нуждата си от нещото. Подобно на покаянието, това е едно ментално място, позиция, в която ние изпадаме по Божията милост, когато разберем, че не сме достатъчни, че с наши сили не можем да се справим. Но от друга страна, в това отчаяние, понякога това много ниско място на разбиране на нашето отчаяние, разочарование от себе си, ние сме предизвикани да произведем в душата си напълно обратното на отчаяние. Надежда в Господа. Напълно обратното на разочарование. Вяра и доверие в Него. Че Бог може да направи нещата за и вместо нас. Осъзнаването на нашата слабост върви ръка за ръка с осъзнаването на Неговата сила. Амин, да. Защо да се молиш, сякаш вече си го получил, както казва Словото, на някого, който не може да се справи и ти го знаеш? Ако не ти достига вяра в този, който е, тогава може да се молиш първо за вяра. Боже, не вярвам, помогни на неверието ми. Но няма никакъв смисъл и не можем ние да стигнем до истинска първа крачка на молитва, ако не осъзнаваме нашата нужда, нашата слабост и кой е Той, Неговата сила. Твоята нужда е твоята битка. И това трябва да е болна тема лично за теб. Трябва сърцето ти да претръпва до някъде написал съм страх, но по-скоро и притеснение, опасение, какво ще стане. Но едновременно с това в желание и хъс. Ако можех, живота си бих дал за това. Трябва да усещаш молитвената си нужда като такава. Да те боли, че не можеш да спечелиш сам тази битка и да викаш със силна надежда към Господа, да я води и печели заедно на моменти вместо теб. И все пак, това е твоята битка. Добре, да не може ли Бог в своята любов и милост да ни даде нужното ни, без то да е попросено, без то да е поискано? Може и Той го прави. За повечето си ежедневни благословения, като за въздуха да потече вода от чешмата, да има ток в контакта, да не говорим за интернета и Wi-Fi. Тези неща, Той се грижи за тях ежедневно. Макар че и тук ние правим нашата крачка, си платим сметките, разбира се. Може пък някой да се моли понякога много конкретно да не падне Google или Apple, докато е проповедта, защото приключват записките. Но Бог иска да се молим и наистина да си изкажем нуждите, най-вече заради това да общуваме с Него. Но едновременно с това и да изговаряме и тренираме нашето мислене в Неговите истини за нас.
а не в лъжите на дявола. Когато ние се молим, особено на глас, ние правим тази първа крачка. Тя трябва да бъде, според мен, крачка на осъзнаване, повтарям, на нашата нужда и слабост, но осъзнаване на Неговата сила и истините за Исус Христос, който е наш Господ. Молитвата е важна практика на християнина, но отвъд това е точно това. Изповед за нашата слабост и Неговата сила. Но, край за молитвата. Но, нов абзац. Освен да си общува с нас и да си говорим, както едно време в Едем, Бог иска и да работим заедно, както едно време в Едем. Така че, след тази първа, или бих я нарекал, може би, нулева стъпка на молитва, първата стъпка след молитвата е мотиката. Както знаете, лозето какво беше? Не искало молитва, а искало мотика. Ние сме християни, знаем, че иска и молитва, и мотика. Без молитва лозето може да последва съдбата на една смокиня. Обработката на земята е основна дейност на човека в Библията и е източник на препитанието му, на Божието благословение. Бог в началото създаде всяко растение и животно. Цитираме, Бог каза да произрасте от земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Битие 1 глава 11 стих. Но въпреки, че в Едемската градина всичко първоначално беше изобилно и наготово, Бог все пак проектира растенията така, че те да имат семена, които ние да сеем, и плодове, които ние да трябва да се пресегнем, да откъснем. Не се телепортира всичко в устите ни или директно в стомаха. Би било много жалко, защото нещата са вкусни, но поне в устите да влизаш и директно, само като си помислим. Но се налага да правим. А дъвкането? 32 пъти трябва да сдъвкате всяка хапка, за да влезе както трябва в стомаха. Така че от нас се изисква усилие. Понякога, размишлявайки богословски, мързеливият цитира друг стих от Битие, който се отнася за работата. Битие 3.17 казва, а на човека рече, понеже си послушал гласа на жена си сиял от дървото, за което ти заповядах, като казах да не ядеш от него, то проклета да бъде земята поради тебе с кръб, ще се прехранваш от нея през всичките дни на живота си. Лентяят би казал, ето, поради греха на Адам, който аз само наследявам, не че съм го инициирал, поради него работата е трудна. И един ден в рая няма да има работа. Това е една богословска доктрина, изкарана може само от този стих, че ето как е било преди, след това с греха всичко става зле, след това ще се оправи. Обаче не сме много сигурни за това, защото в Откровение 21 глава, 4 стих се казва, и Бог ще отрие всяка сълза от очите им, изтрие всяка сълза от очите им, и смърт не ще да има вече нито скръб, нито плач, нито болка не ще има вече, защото първите неща преминаха. Да чухте случайно, че и работа няма да има вече. Прегледах стиха за всеки случай. Нямаше. Обаче скръбта ще бъде отмита. В предния стих Битие говорихме, че с скръб ще обработваме земята. Но когато отидем горе, никой не казва, че няма да има работа. И аз сега няма изрично да развивам теорията работа в рая, но все пак ми скачат някои стихове за управление на градове, пък в тия градове какво ще се случва, някой се нещо ще прави там, или самото управление си е работа. Макар и да не мислим така за уния там, дето само взимат пачките и нищо не правят по цял ден, само се карат.
Като цяло идеята ми е следната, че Бог от самото начало до края, до самия край в безкрая, винаги е искал ние да направим крачката от наша страна към Него и към Неговите благословения. Сега ще помоля за картинката. Нещо, което е много предъвквано, а всеки от вас го знае. Дори половин човек да има, който да не го знае, ще е хубаво да го кажем, просто много пасва на моята проповед. Това е картината създаването на Адам. То не е картина, де-факто на фреска на тавана в Сикстинската капела, изработка на Микеланджело, в която Бог създава и подава ръка на Адам. Ще обърнем внимание на ръката, пак казвам, това е предъвкано, но аз просто минавам през материал, който е задължителен за вас по история на изкуството, особено християнското. Имаш ли с ръката? Вече масово се вярва от изследователите на изкуство, че тук Микеланджело искал да каже, вдясно е ръката на Бог, вляво тази на Адам. Че Бог подава до край изцяло ръка на човека, но остава на Адам избора дали буквално да си мръдне пръста и да отиде при Бога. Неговия пръст е леко крив. Съвсем можем си го представим днешно време, ако искаш се пресегнеш за някоя бисквита, докато ти гледаш филма и още 5 сантиметра трябва да се наклоня. Всеки има право на почивка. Тук няма и 1 сантиметр. Но когато говорим за човешкото общуване с Господа, този 1 сантиметр е от спасително значение. За този детайл се твърди, че в по-общ смисъл може да означава това е избор, който човек да направи, за да приеме спасението си и да следва Господа. И между другото, това е, отварям скоба благовестителска малко. На фона на целия човек, какво усилие би му коствало да направи 1 сантиметър? А много от нас ежедневно някой път стигаме до въпроса дали да имаме време с Господа, колко време ще ни отнеме. И всъщност се стига до там, че наистина на фона на целия ни ден, времето с Господа, което успяваме да направим, едва да си мръднем малко пръста. 5 минути молитва на фона на 24 часа, да кажем. А колко за хората в света, за които аз не мога да повярвам в Исус Христос и да бъда с Господа, е някакво, то е наистина жизненно важно значение, но за тях е толкова тежък избор. Но в тази картина това е 1 сантиметър на фона на 2 метра мъжага. Може да е бил Адам малко по-късичък. Но искам да кажа, че Бог така е създава нещата, че този избор да е едва ли не явен, просто трябва да си мръднеш малко пръста. Затварям си скобата. Мръдни си малко пръста, направи първата крачка към Господа всеки ден в своето общуване с Него. Ако трябва да сме честни, отново на базата на тая картинка, ние виждаме, че първа крачка е направил Бог. Дори и за спасението, Неговия призив е за всички. Ние де-факто правим, ако трябва да ги броим от началото, втората крачка в това взаимоотношение. Но аз искам да концентрирам нашата проповед на нашата първа крачка. От нашата гледна точка ние стоим на едно място и трябва да направим първата крачка към благословението. В Библията голяма част от чудесата са извършени чрез човека, който трябва да направи нещо малко, за да извърши Бог невъобразимо голямо нещо.
Първият пример, който съм си извадил е за Мойсей в Стария Завет, който на няколко пъти му се налагаше да работи с ръцете си. Някой от пътите доста здраво. На ръба на морето в Изход 14 и Мойсей простря ръката си над морето и Господ направи да се оттегля морето, цялата оная мощ от силен източен вятър, да се пресуши морето и водите се раздвоиха. И не казвам, че Мойсей трябва да свърши цялата работа сам. Отново примера е колкото 1 сантиметър с този жезъл или с фандрома, или не знам колко би му трябвало да изпомпа морето на Мойсей. Но за него трябваше да дигне, да направи малкото, за да може Бог да направи невъобразимо огромното от негова страна. По-нататък в Изход 17 глава на Мойсей трябва да... имаш ли го това? Мойсей трябва да държи ръцете си издигнати, за да може битката да върви в полза на народа. И не знам дали сте пробвали, аз един път просто си казах, като бях тинейджър, колко ли поможе да е трудно, и застанах така с двете си ръце. Нямаше и минута, когато трябваше да ги пусна вече. Първо започва от рамото, боли ужасно. Но тук и другите хора даже се включват да направят по нещо, подкрепят му ръцете, дават му да седне, защото малко хора трябва да направят нещо малко, за да може Бог да направи неговото огромно нещо. И в случая даже едно също малко усилие, да кажем, но не съвсем. За да вземе Божиите заповеди, Мойсей трябваше да се качи на планината, което, доколкото видях, са не повече от 4000 крачки нагоре по пътеки и стъпала, но 2-3 часа разходка поне. Ако директно си с раничката, имаш водичка, хубави маратонки и тръгваш натам, лифта, ако можеш да фанеш до някъде, нали. И после се връщаш с два камъка, които не знам по колко тежат. Наскоро принасях плочки за вкъщите, едва ги качих по стълбите. Не знам за 10 Божи заповеди. Мойсей не правеше тези дела за себе си, а за народа. И чрез неговото малко нещо, и малко дело и делата на хората около него, един народ беше спасен и вървеше към обещаната земя, към Божието благословение. В Новия Завет се случва нещо много интересно, поне сега, като го разглеждах. Имаме, ако Стария Завет е само историята на Израел, или основно историята на Израел и промисъла на Бог за целия свят е скрит в неясни на първо четене пророчества, в символизъм. В Новия Завет директно се случват двете крайности. Вече не е въпрос на един народ, вече Исус Христос, чрез делото на кръста, изработва спасението и благословението на цялото човечество. Не на един народ. Тук вече качваме играта и направим така, че да е достатъчна жертвата и да се свърши на кръста. Едновременно с това обаче Исус и неговите ученици правят чудеса много лично и индивидуално за хора, за които тяхната болка, както говорихме по-рано, е тяхната битка и това е целият им свят. Те просто са били недъгави цял живот. Имали са течение цял живот. И този живот може би е на път да приключи за тях, но живот ли е бил и изобщо. С такава дълга хронична болест на днешна терминология. Тоест Исус спасява целия свят, но едновременно това отделя по 2 минутки за всеки един, който срещне да го изцели. И в тези чудеса много голяма част също изискват дейността на човека, който ще бъде спасен. Някои ги правят по самостоятелна инициатива, като жената, която се докосва до него. Слепецът Вартимей, който вика, проправя си път, опитва се да стигне.
в слепотата си и пешком до Исус. А на други сами Исус им казва да направят първата крачка. Буквално. Стани, вземи постелката си и ходи. В Стария Завет Бог снабди манна от небето, но човек трябваше да я събира всеки ден. Нямаше, дори не можеше наведнъж да ги съберат, да я опаковат, буркани, супер, и после да почиваме, да гледаме мача. Всеки ден. А в Новия Завет Исус не снабди манна от небето. Той взе малкото, което момчето е донесло, рибките и хляба, и умножи него. Отново имаме същия патърн. Ти мини 1 сантиметър, аз ще направя всичко останало. Както виждате, Бог очаква от нас нашето покорство, вяра и действие, за да извършим ние малката си лепта, а Той да направи невъобразимо голямото си благословение. Малко практика. Аз не можах да видя точно колко почнах, но ще си откарам. Добре, благодаря ти. Така, ще се опитам да дам няколко примери, като съм си мислил най-вече за младото поколение, сърцето сте ми. На първо място, преди всичко, преди всяко едно копане с мотиката, казваме, че е молитвата. За самата посока, за правилния момент, за сили да се справим и така нататък. Но, много важно условие, за да чуе Бог нашата молитва, т.е. да чуе Той нашия глас, а и ние Неговия, е да се молим за правилното нещо. Не, извинявайте. И за да се молим за правилното нещо, е много важно условие да спазваме Неговите заповеди. Той казва, ако ме обичате, това го няма, всички си го знаят на Исус, ако ме обичате, ще следвате моите заповеди. Както Петя говори миналата седмица, ние сме на пътя и трябва да го вървим достойно, да не се отклоняваме, за да може и всички наши житейски пътища и дестинации да са по Божията воля. Ако ние сме на пътя, който е големия път към Небесното царство, и нашите малки пътища, до коя работа, до каква къща, до с кой да прекарам живота си, те ще бъдат на този път. Но за да стане това, ние трябва да сме ежедневно, да имаме навика, да спазваме Божиите заповеди, да имаме време с Него и когато дойде време да се молим и да действаме, ние да сме в навика на ходене по пътя на Господа. Колкото повече следваме заповедите на Бога, толкова повече ще знаем за какво и как да се молим и кои са първите крачки в коя посока. Ако това е, което искаш, да спазваш Божиите заповеди, но не ти се получава, тогава направи първата крачка, направи каквото можеш сега. Не отивай на онова парти в дискотеката. Въпрос на едно връщане вече са само кое е модерно сега. Voice message в Viber, например. Дали не пишеш с пръсти, просто натисни там микрофончето, няма да мога. Това е едно малко нещо, да не отидеш на тази дискотека. Може да откажеш шоколадовия бомбон на гладно. Хормонални са нещата, хора, освен духовни. Да. Когато изпращате, това е към момчетата, когато изпращате твоята приятелка до тях, защото е тъмно вече, не знам защо се ходи до тъмно навън, но все пак с колата, вие работите и така нататък, викнете още един брат, двама мъже са по-силни в тъмното от един, закарайте момичето, кажете лека вечер. Просто трябва да кажеш, аре с мен за 15 минути да закараме момичето Хикс. Ако са двамата вътре и почват да целуват, това, че няма да го коментирам. Тук не говорим за църковно събрание. Това са решения, които се вземат за секунди, но могат да променят хода на цялата вечер или на целия ден. А някой път, уви, на събрани няколко такива решения могат да променят хода ти с Господа изобщо.
Така че, когато не ти достига да спазваш големите Божии заповеди, намери най-малката и изпълни нея с категоричност. Един хубав пример за правилни първи крачки е подготовката за брак. Аз съм по тия теми. Но това важи за всички начинания по пътя на живота. Ако си призван, ако вече е сложено в сърцето ти и го мислиш постоянно, нещото, в случая говорим за брак, но или за някаква работа, служение, ако постоянно мислиш за това, ако се чуеш как да стане или си казваш се, че няма да стане, значи може би му е време вече на това нещо. И ако му е време, Бог ще бъде верен да снабди. Но ти трябва да направиш първата крачка. Помоли се, примера за брака, но и не само, пак казвам. Посъветвай се с някого, ако е нужно, с старейшин от църквата, с някой, който вече е в добри взаимоотношения или на добрата работа, която се чудиш да отидеш. И действай. Но какво значи да действаш? Ако си решил, че вече искаш да имаш съпруга или съпруг, имаш визия за семейен живот, служение, моят дом ще служи на Господа и моят дом няма да съм само аз. Направи първата крачка и дори да няма човек на хоризонта. Застани пред Бога и се допитай. Готов ли съм вече? Станал ли съм директна чуждица? Материал за женене. Станал ли съм вече материал, с който ти можеш да оформиш съпруг или съпруга достойна за Господа? Какво можеш да направиш днес, за да си по-добър съпруг или съпруга в бъдеще? Изчети книгите, спести паричките, поговори с други вече жени, брати и сестри, научи някои фатки, как да не се караш с съпругата си в бъдеще. Или как да се караш правилно и да се сдобряваш. И когато Бог те намери, много важно ще да изпусна, моли се за съпругата или съпругата си, дори да не ги познаваш. За тяхния път, не до теб, за тяхния път към Господа, с който вие ще споделите. И когато Бог те намери готов, изчете момента за готов, той ще снабди. Но ти наистина ще си готов. Готов. За сватба съм готов, да. Макар и да не се чувстваш така, ще бъдеш готов достатъчно. Направи първата крачка от сега. А пък когато се появи човекът, или този, който си мислиш, че може да е човекът, всичко подлежи на проверка, тогава направи първата крачка. Ако имаш вяра и знаеш, че Бог е верен, няма как ти да прецакаш работата, като отидеш и го заговориш или си намериш време с него и така нататък. Колкото ако си готов и имаш в сърцето си, колкото по-рано отидеш и почнеш да си говориш с този човек за важните теми, толкова по-малко време ще загубиш. Макар че няма да ни спасяват по загубено време, слава Богу. Защото щях да стоя доста извън рая за много неща в живота си. Има и време за губене, да, както казва Трайчо. Всичко, само да вярваш, че всичко служи на добро, за добро на вярващия, особено и само ако той върши Божията воля. Така че, преговор, моли се, спазвай Божиите неща, подготви се за нещото и когато дойде момента, няма логика библейска, която след като си свършил цялата малка работа от теб, Бог вместо да излее голямото благословение, дойде да каже, гледай си работата. Аз така смятам. Не казвам, че ще стане задължително за всички. Някои хора, които имат тия убеждения, се стараят по пътя за брака, ще открият Божията воля и своето вътрешно желание всъщност да му служат. Някои хора може би да умрат за него без семейство. Мъченически дори. Извинявайте, имам една тема от щатите, ми е малко на сърце тия дни. Трябва да знаеш,
на кого се молиш, кой е Господ. Той е добър, милостив, всемогъщ, любящ. И сега ги изброих набързо, защото си ги повтаряме постоянно, но трябва да размишляваме кой е Той. И ако Той е всички тези неща, няма как неговите действия да бъдат различни от това, което Той е. Ако ви се струва така, значи трябва да разберете още повече Бог какво има предвид. Да не е само премеражението, накратко за работата, защото споменах по-рано. Направи първата крачка. Постоянно учи. Подготви си CV-то на всеки няколко месеца. Дори да не искаш да напускаш сегашната си работа, нищо не пречи да си направиш една ревизия. Кой си ти, за какво се бориш, какво си постигнал за тия 6 месеца, си ги допишеш в CV-то, да си сложиш най-новата снимка, си кажеш, че и по-хубав съм станал за 6 месеца. Нека да стои там. Бъди готов и ако Бог каже нова работа или ако сега нямаш работа, изобщо работа, ти просто бъди готов и също помоли се, посъветвай се с някого и действай. Направи първата крачка. Инк, трябва ли да свършвам? Добре? Окей. Тук идва частта, да. Не, тук една много опасна част идва на проповедта. Тази, която не съм разписал. И тя е добре да има какво правиме с възраженията, които ще дойдат вътре в нас. И съм си написал някои, които така ми дойдоха, мои лични, които се оказа, че много хора споделят. Да почнем с темпоралните, времевите. Ами ако е рано, вече не говорим само за женето и не ви гледате с този контекст. За всичко. За служение, за всичко, което трябва да се направи. Пак, според мен, това е лично мнение, ако копнеш, мислиш за това ежедневно, вече си загубил месеци да мислиш ежедневно дали да го направиш, много е вероятно времето да е дошло. Или времето е дошло за едно от две неща. Да седнеш, да го направиш както трябва с Господа. Едно. Или да решиш, че няма го правиш и да спреш да го мислиш, защото тези месеци си върват и ти само седиш и мислиш за това нещо без никакъв плод. Така че, ако си мислиш за това, ако си стигнал до момента да кажеш дали не е рано, не е рано да започнеш да направиш първата крачка. Ако се помолиш, питаш някакви хора, те ти кажат, може би е по-добре да го направиш след година, тогава ще разбереш, че за самото нещо не е дошло времето. Но за първата ти крачка, що мислиш за това толкова много, е дошло времето. Добре, ама ако е вече късно, ако съм пропуснал да направя тая първа крачка и вече съм твърде стар или обездвижен за спорт или с някаква болест, колената ме болят. Тези дни един приятел ми напомни, че желязото се кове докато е горещо, тази поговорка. И беше в контекст, в който друга подобна между... Да. Беше в контекст, в който човек наранява някого, като му казва, теб времето ти изтекло, желязото се кове докато е горещо, рано пире, рано пее, а ти си късно пиле, не знам, можеш ли да пееш вече. По този начин тези поговорки, мъдрости могат да съкрушат човек. Обаче има и други. Ако ще гледаме поговорките, има по-добре късно, отколкото никога. И ако се върнем на желязото, аз съм съгласен. Мисля, че Библията не противоречи на физиката и горещото желязо се кове, когато е още такова. Но никой не казва дали желязото не може да се нагрее отново. И аз ви казвам, че Святия Дух, всяко едно закостеняло желязо в нас може да бъде нагрято наново. Ние можем да бъдем нагряти наново за Господа, душата ни да се приближава към Него със Святия Дух.
Можем да имаме чисто нова мотивация да спортуваме. Но постоянно в интернет се вижда хора започнали бизнеса си на 76 годишна възраст. Има пътници за всеки влак и ние можем да хванем влака на ново загорещените железа и да бъдем изковани отново, а нашия Господ е и дърводелец, което едно време означава строител, което означава, че може да работи с железа. Не само с кал и дърво. Добре да е, ако не го мога това нещо, ако не мога да направя първата крачка, ако не мога да си запиша CV-то или тия неща, ако изобщо не ми стига мотивацията някакси. Аз преди време излязох пред вас с молба да се молите за мен, защото наистина не можех да направя някаква крачка в посок това да сваля килограми. И не ми беше хрумнало този ден, ами вече години, няколко, съм седял, съм се молил. Аз тръгвам да правя неща, изчел съм книгите за навиците, не става. Всяко чудо за 3 дни. После предавам всичко, Господи, ти направи нещо, не става. Оказва се, че за момента, и да се надявам, дръжте ме в молитва да остане, но за момента ключовият момент беше да го споделя със събранието. Нещо, за което хората обикновено не говорят. Едните не искат да се говори за това, защото те са тия хора, а другите не искат да ги обиждат, като им казват. А третите идват и казват, моля те, ти знаеш ли, че малко си се запуснал? Не ми беше никак известно. Аз огледало вкъщи нямам. Много добри желания. Тук затова има дал огледала да дойдеш да бъдеш изобличен за такива външни неща от огледалата в църква. Но да, в моя случай се оказа, че и ключа е да го кажа пред всички, а пък снабдението е чрез медицината на този етап. Така че мисълта ми беше, че много дълго време аз не можех да направя нищо. И вярвам, че всеки си има някой хълм, с който се бори, тръгва и лъзга се и пада обратно. Ако не можеш да направиш първата крачка, тогава направи първата крачка към първата крачка. Виж кое е най-малкото нещо, което можеш да направиш. Мойсей също не можеше, той от началото каза, не, аз не мога дори да говоря, какво си ме фанал с мен да работиш. Но по-рано прочетохме докъде стигна до спасението на един народ, чрез който и спасението на целия свят. Виж коя е най-малката крачка и я направи. Ако не можеш да натиснеш бутона кандидатствай за тази обява, защото те е страх, че ще те вземат да те се обадат и ще трябва да ходиш да си говориш с тях, а после може да трябва да си говориш с шеф си, че трябва да напускаш, а после може би ще трябва да кажеш на жена си, че ще има 6-месечен изпитателен срок и ипотека. Цялото това нещо може би ти държи пръста и той 1 сантиметър не може да падне върху него, върху ентера. Ако не можеш да направиш това, вземи учебника по немски от еди кой си клас и си преговори 2 глагола днес и се почувствай малко по-квалифициран за някакво бъдеще. Направи най-малката възможна крачка и я отпразнувай. Сам или с цялото си семейство излезте на банкет и казвате, знаеш ли, че аз не съм си отварял учебника по немски от 15 години, но днес аз мога да ти кажа кьонензи, не кьонензи. Припомних си го, знам го. Празнуваме пица. Друго нещо, какво ще си кажат другите? Това е... Не се дебеле, ако си в... Пешо ми говореше преди години, не вярвах. Ако си в калориен дефицит, яш само пица и вода, нямаш проблем. Поне кратко и средносрочно с килограмите конкретно. Сега с другите неща. Другото нещо, какво ще кажат другите за нас? Няма да отделям много внимание. Това, за съжаление, е тежка тема за мен със сигурност. Наскоро попаднах на една хубава книга, която въпреки, че официално не е много набожна и вътре има някакви интересни примери, които се дават, самите тези можех да изкарам стих за много от тях. Потърсете ме след предаването, ще ви кажа.
И ако ни помислят за луди в тази стъпка, welcome. Словото казва, че ще ни мислят за луди постоянно. Така че това е добър знак. Ако ще те помислят за луд, че тръгваш нещо. А какво ако не е Божията воля? Това пък са други проповеди, трябва да гледате. Какво е Божията воля? Спазвайте заповедите, молете се в Святия Дух и ще е ясно каква е Божията воля. И тя не е единствен човек, предписан от вечността за вас, който ако утре го бъсне кола, вие оставате сами. Не е една единствена работа, която ако утре фалира, вие сте безработни до края на света. Тя е ситуационна Божия воля всеки момент, затова трябва всеки ден да се молим за нея. А не Бог да ни връчи на 10 годишна възраст, като се кръстим водно. Едно списъче, всичко да трябва да стане в нашия живот. Дати, конкретни хора. Това е най-хубавото. Само не знам с скуката какво ще я правим, ако имахме такъв списък. Трябваше да се молим за спасение от скука ежедневно. Ако не стане, добре да е малко стане. Шансът е 50-50. Като циганчета, нали? Ще вали или няма да вали. Или ще стане, или няма да стане. Трябва да сме готови с Господа да побеждаваме. Ние сме победители. Трябва да сме готови да губим с Господа. Когато нещо стане, да намерим в Него утешител, да намерим в Него съветник, от сега на къде. Да намерим в Него някой, който да ни каже каква победа се е случила, без да сме разбрали. Но винаги го има шанса и да стане. И ако стане, ще бъде за благословение. Има един начин да не стане. Когато не си отлепиш краката от там, където си стъпал. Ако нищо не опиташ, нищо няма да стане. Направи първата крачка. Мисли си във всяка една ситуация, ти къде си. Направи крачката, ако мога да го обобща малко. Нека не е само първата. Нека да не почваме неща за 3 дни. Направи първата крачка днес. Когато дойде утре, ти ще си едно купче по-нататък и ще трябва да направиш първата си крачка от новото положение, в което си. Всеки ден му е достатъчно злото. Днес се пребори с битките си, направи първата крачка, колкото можеш, отпразнувай я и утре направи новата първа крачка. И накрая с един дух на първи крачки ще прекрачим към рая. Ще се чувства като първата крачка, всичко ще е чисто ново, все едно, никой не сме ходили с Бога, като видим какво става в Нарния. За финал искам само да обобща накратко, че ние наистина сме Божии деца и Бог ще снабди всичко. Но Той иска от нас да работим с Него, иска да имаме молитва осъзната, нашата нужда осъзната, Неговата сила осъзната. Иска да имаме мотика осъзната, допришки, защото никой няма да го постигнат повече пришки, отколкото си мисли по-човешки. А Бог ще оправи всички пътища. Бог е наш баща и Той като добър баща не би искал да ни разглези, да ни даде всичко на готово, така че ние да не можем да порастваме и да ставаме като Него. Това е тежка задача за баща. Сега го осъзнавам. И така. Бог иска, според мен, да можем все повече сами. Но не в смисъл на това да можем повече неща сами. Ако имаме 100 неща, днеска Боже помогни ми, утре вече мога сам. Както и с децата, те научават някои неща, но след това има нови неща, за които Бог да ни помага. И Бог не иска ние да се оправяме все повече сами, а да се оправяме с все повече неща сами.
Нещата, които научим, вече да ги правим, да не се връщаме назад, да не сме на мляко, на истинска храна, но когато можем още 1 сантиметър, идва цяла лавина от благословения. Когато станат 2, идват 2 лавини по благословения. Не знам дали е аритметична или дори не е геометрична тази прогресия. Така че трябва все повече и повече да можем сами, за да може Бог да добавя още и още. И за финал си откраднах само една мисъл. Преди да станеш страхотен в нещо, трябва да си бил добър в него. Но преди да станеш добър, трябва да си бил зле в това нещо. Няма как иначе да станеш добър. А преди да станеш дори зле, трябва поне да опиташ. Направи първата крачка. Благодаря за вниманието. И ние благодарим, Радо. Беше чудесно. Тази картина е много силна. И не знам дали обърнахте внимание на позицията на телата в тази картина, ако може да я сложите пак. От страна на Бог погледнете изцяло протягане към човека, а човека просто си облегнал ръката даже на коляното. Струва ли си да си протегна пръста 1 сантиметър? А други казват, че всъщност толкова не достига на човека да се спаси сам. Човек сам не може да се спаси. И, Радо, благодарим ти за Словото. Вярвам, че Господ говори на много от нас. И вярваме, че Неговото Слово действа. Някой каза ли ти каква беше темата на лагера на царските деца? Не. Темата беше градината. И ние говорихме за земеделие. И още в първото нещо, което Бог каза на човека, като го постави в Едемската градина, всъщност бяха 2 неща. Той го постави там да я обработва и да я пази. Труда е заложен още от самото начало, още от създанието. Труда е заложен. Ние трябва да обработваме. И цялата Библия говори за това. И в псалмите пише, че Бог напоява градината и я преобогатява. На всяко място се говори за това, за усърден труд. Няма да отваряме посланията на апостол Петър и на Павел, където се говори: положете всяко старание. Нали, и прибавете на вярата си, казва Петър, и така нататък, всички добродетели. Тъй, че, скъпи приятели, необходимо е от наша страна усилие. Не казвам, че ние се спасяваме сами, в никакъв случай, но и апостол Павел казва: изработвайте със страх и трепет спасението си. Изработвайте. Ние заедно, ние сме в как беше думата? В кооперация с Господа. Ние работим заедно с Него. А Исус каза нещо също много важно. Като го обвиниха за съботата, Той каза: Отец ми досега работи и аз работя. Тъй, че наистина работата е основна ценност в Божието царство. Трудът е основна ценност. Ще спра до тук. Амвон. Имаме днеска да представим нашия най-малък брат в събранието. Това е брат Михаил. И гордия баща Сенчо, не знам, Ивана ще дойде ли отвънка? Да представим пред Господа, после ще вземем заедно Господна трапеза. Да, може да спрем. Радваме се за вас, които бяхте пред мониторите. Тук ще спрем излъчването и с Божията помощ другата събота ви очакваме на същата страница по същото време. Бог да ви благослови. О, миличкият той.